Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността, главно над източните райони. Сутринта ще е сравнително хладно с минимални температури в по-голямата част от страната между 5 и 10 градуса, но през деня бързо ще се затопли и максималните ще са между 18 и 23 градуса, по Черноморието между 15 и 17. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. В планините ще е предимно слънчево, ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-изток. Дневната температура на 1200 метра ще е 13, а на 2000 метра около 6 градуса. Топло ще бъде на Пиренейския полуостров във Франция, Централна Европа и на Балканите. Над северните ширини от континента температурите ще са по-ниски от обичайните за месеца. Над по-голямата част от Европа ще бъде предимно слънчево. Значителна облачност и валежи се очакват на Скандинавския полуостров във Финландия и Европейска Русия. Облачно и с превалявания от дъжд ще е в Португалия и Испания. На Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево. И у нас неделя ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен вятър. В началото на следващата седмица ще остане топло и предимно слънчево. Във вторник в часовете около и след обяд ще се развива по-значителна облачност и при вечер на отделни места ще превали краткотраен дъжд и ще прегърми. Дневните температури ще са между 24 и 29 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!